Здравейте, хора, аз съм Стоян. Атанас и нещо играем. Грани. Извинете, хълцам. Така, нека започваме. В новата версия Грани Chapter 2 не съм много добър, както той, но в старата сме просто майстори. Леле, пих малко вода и хълцам. Косата ми колко е штракнала. Първи ден. Ден първи. Нека да съм пръв. Може ли? Заповядай. Благодаря. Почваме. Аз ще взимам ето нова. Имам го. Може да я удариш с това. Не мога да го удари, разбира се. И какво ще правиш там? Ще се криш в кашона. Не, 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 не. Не може това се прави също. Ето аз ти казах, че ще се скриш в кашона. Не, сега ще видиш какво ще стане. Бабата ще дойде и ще удари това с бухалката без лист. Отива на там. Няма да удари. Е, трябваше да го фърли малко по-надясно, защо? Няма да удари нищо. Това съм го правил, брат, 1000 пъти в училище. А в училище това е игра, брат. Не, бе, игра е играта в училище, бе, брат. Ага. Аре, махай са, бабке. Добре. Не, не. Айде излез, бе. Какво? Почти малко яркост. Защо го фърлих там, за Бога? Как я мамиш? Смея се като дядото. Да. Аз смея. Дядото се смееше сега. Ха-ха-ха. Къде отиваш? Добре. Внимай, бабата да не те фане там. Трябва ти ликнал вътре да я вкарам. Трябва да съм много точен също. Какво? Тази още от нея се махна. Какво пропуснах? О, брат, става и търси ключове, нали? Ето сега, бе, нали трябва да вземат дъските? Ама дъските се взимат с чука, брат. Гледай сега какво прави, брато. Ето, целя се. И нищо няма да може. Бум, шакалака. Гледай сега какво Гледай става. Гледай вътре. Да, ето сега ще видиш. Ще го щупи направо. Вратата ще щупи. Ето, щупи вратата. Видя ли? Ах, ти измамник такъв! Ще взема дъските, ще ги сложа там, ще мина като хората. Смееш сама. Как бе? Аз съм мъча да открия чукът ти. Просто си влезна, фърли си вазата и готово. Добре. Бабата е там, гледаш ли? По принцип няма. Махни се. Взема дъска. Ставям я там. Лейс. Чусе. Чусе, сега какво да направи? Затвори клетката, затвори клетката. Затвори се в клетката. Тя не може. Затворих ли се? Нали? Тя не може ли да го отвори? Може, но ти се заключи. Шигувам се, не се заключи. Ето, тя... Тя е тук. Давай, отвори вратата.
Чак може да влезе. Отвори пак си излез. Оф, хайде, ставай. После къде ще учим? Не, видям. Оттам ще ме види. Ако беше да ме види. Добре, хайде, тръпвай. Къде да тръпвам? Излез от тук! Къде? Сега къде да отида? Не, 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 не! Fuck you the best! Мамка, че мръсна! Ей! Не казвам на теб, на бабата. Знам, не дей да говориш глупости пред кадър. Зад кадър ви си говори колко си искаш. Петка по врата на петка. Сега. Има брат, вратата направи всичко, иначе че чак да го направи. Какво? Един момент! Та ето ни. Чакай, защо не е ден втори? Ден първи, защото направи рестарт. А, да. Рестарт. Рестарт. А, супер, и вазичката ми е там. Бабата, бабата, бабата. Ма там се прави. Вазата ми е там. После къде ще си, бабушка? Какво ще я направиш, като я добави? Това е вас. Хорошно. Сега напълзи тучи. Идва, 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 бързо, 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 бързо. Знам, че я видях. Бързо. Видях я яс. Давай. Е, какво става, бе? Яко коста. Коста стоят телефон. Не, ще свърши батерия. Нямам. Фърли ли фасата? Не. Сега я фърли. Да. Не, както. Няма да дойде сега. Какво там я фърли, бе? Да видим дали ще ми намери. Тая е кьорова бабка. Ето сега ще го. Ето това е ляко. Ето да спрям. Не, не, сме може. Сега ще се боли това, може би и не. Искаш ли да умре? Да умре ли? Ако умреш сама след това. Не. А, да. Окей. Да ми поблизи. Пусна капан. Да пусни. Задърваме. Да, точно. И така. Не, трябваше да го вкара. Еми, брат, понякога да се пътвам. Дай, ще го вкара. Искаш ли пак да излезем? Да се покажем пред бабката. Сома еса! Така. Не! Ето, ето мало. Кераха ми 10 кукли. Бабата вече е тук. Сега ще те изгледа. Готово. Вътре, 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 вътре! Е, ще взема леската, ще направя кот ми нужно. Мале, тя събори всичките. По-хубаво. Сега тя къде отиде? Да не влезе вътре, да. Не. Ето ви. Ле-ле-ле-ле. С бухалката си тук, ако замахне, ще те убие. Да стана ли? Стоя не ставам. Да! Та,
хора, това ще бъде от днешния клип. Надяваме се да ви е харесало, ако и така не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате за нашия канал с камбанката, за да ни следите всеки ден. Това ще бъде от нас.